Здравейте, приятели! Заповядайте при нас и с нас в изворче. Чувствайте се удобно и бъдете готови за истинско забавление. Днес минутите на предаването ще бъдат изпълнени с много, много наброй народни песни и танци. Освен тях, в изворче ще включим и рубриките «Ателието на изворче», загадка и видео за познанство. Днешното издание на изворче ще бъде цветно и шарено. Така че заповядайте в шарения свят на българския фолклор. Моля да се представите. Казвам се Маргарита Чурбаджийска и съм ръководител на тези малки любители и фолклористи вече, така мога да ги нарека, от трети клас при 74-то соло Гоце Делчев, район Въбрица, Връбница, град София. Това е най-малкият ви състав, вероятно. Поредният състав, който е и най-малък. Работя вече трета година, от първи клас ги взех и децата с желание пеят народната ни песен.
За първи път ги водите на сцена на фестивал от семейството на музикални празници Еврофолк. Точно така. За първи път и мисля, че те не се изложиха, представиха се прекрасно като за първа изява. Достойно представяне и на състава, и на училището, от което идвате. Поздравления, деца! Радва ли ви златния медал? Да! Много ли? Да! С какъв репертуар се състезаваха? С почти всички песни бяха от нашия регион, Шопския. Вече момчетата пеят втория глас, момичетата пяха първи глас. Малко повече сме всъщност, 15 деца, но по домашни причини не успяха всички да дойдат. Но тази крехка възраст, трудно ли им се отдава това пеене? Аз се изненадах, че точно момчетата най-трудният втория глас в Шопско те го направиха и мисля, че много добре. Стойни българи. Да, да, да. Действително. Знаете, че шопският двуглас е доста труден, но изявата им беше добра. Хубава. Надявам се този медал да се превърне в стимул, да работите все така упорито и още много отличия ви желая, защото ги заслужавате. До нови срещи, деца! Благодарим! Мисля, че българската народна песен ще успява, ще продължава, защото имаме такива достойни наследници. Едно от любимите ни занимания през лятото е ангажимента ни към Изворче. Тук наистина е весело и винаги намираме с какво да се забавляваме. За днес решихме да рисуваме. И тримата обичаме да рисуваме. Сигурно и вие. Така че защо не използваме това, за да създадем нещо красиво? Като например да превърнем тази скучна керамида в нещо красиво.
групата сме. За да отговорите на въпрос за месец август, трябва да бъдете много-много наблюдателни. Имате 15 секунди да разгледате добре рисунките. Открийте разликата между двете рисунки. Чухте нашия въпрос за месец август. Задачата не е трудна. Затова предполагаме, че ще бъдете много активни. През ваканцията имате много време, затова обаждате ни се или ни пишете. Писмата си изпращайте на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Запишете си имейла ни izvorchetoklomba@abv.bg. Крайният срок за приемане на отговори е до края на месец август. Днес във видеозапознанство ще ви срещнем с ученици от град Плевен. Те изучават музика в Центъра за работа с деца в родния си град. Наскоро имаха изява на сцената на 20-та Старопланинския събор Балкан Фолк. Ето как се представиха. Thank you.
добра среща тук в град Велико Търново, в дните на 20-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Откъде идвате и какво ви доведе тук? Идваме от Плевен, центъра за работа с деца. Това е музикалният състав на фолклорен ансамбъл Нашенчите към центъра. Кога е създаден? Ансамбъл е на доста години. Той е един от първите ансамбли, създаден заедно с ансамбъл Филип Кутев още 59-60-та. Започва с танцов състав, хор, инструменталисти и така до днес. Тук на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк, какво показахте? Кои формации, с какви репертуари? Тук сме с музикалния състав, хор, оркестър и солисти. И показахме от предимно от Северна България изпълнение, Ленино хоро, Влашко хоро и също акапелни песни и така нататък. Какво е специфичното при работата с деца и да кажем при работата с млади музиканти? Еми, това е доста трудно. Първо, при нас не се пишат отсъствия, не се пишат забележки, не ни изключваме от училище, така че тук трябва да идваш с много голямо желание. Приключваме за днес, приятели! Следващия брой на Изворче и следващата седмица. До тогава! До скоро! Довиждане!